Здравейте, спестате у нас на 24 декември. Християнският свят се готви да посрещне един от най-светлите си празници. На Бъдни вечер, в очакване на Рождество Христово, семействата се събират около трапезата. Празникът се свързва традиционно с обредност и ритуали за здраве и благоденствие. Ястията са посни и в огнището трябва да гори бъдник. Българският патриарх Неофит ще отправи своята благословия към православните християни. Той ще отправи послание за мир към българския народ на празничното богослужение в храм паметника Александър Невски. И по света християните са в очакване на Рождество. Витлеем, родното място на Исус Христос, тази година няма да бъде сцена на обичайните празненства заради мерките срещу разпространението на COVID-19. Около коледното дърво на площада пред църквата на Рождество го няма обичайното множество от поклонници от цял свят. Среднощната литургия в църквата Света Екатерина ще бъде отслужена само в присъствието на духовни лица при закрити врата. В Ватикана главата на Римокатолическата църква папа Франциск ще отслужи литургията за бъдни вечер по-рано от обичайното, за да спази наложения в Италия вечерен час заради коронавируса. Тя ще се излъчва в интернет и по телевизията. Светият отец премести на закрито и традиционното си обращение Urbi et Orbi, което ще отправи утре към вярващите. Ето какво показват и последните данни за разпространението на коронавирус у нас. 1615 са новите случаи през изминалото денонощие. За първи път тази нощ статистиката отчита и антигенните тестове. От направените 6945 теста, 1703 са антигени. Положителните проби са 23% от всички изследвани. 5714 пациенти с COVID-19 се лекуват в болници. От тях 533 са в интензивни отделения. Излекувани за последното денонощие са 1375 души, починалите са 99. От началото на епидемията в статистиката са влезли над 1 милион 950 хиляди проби. Много българи остават блокирани във Великобритания заради ограничителните мерки, предприети във връзка с разпространението на новия щам на COVID-19. Завеждащият консулската ни служба в Лондон Николай Ванчев успя да разговаря с част от българските шофьори на товарни автомобили на летище Менстън в Кент. Пистата на летището е превърната в огромен паркинг с дължина почти 5 км. Където пътуващите могат да останат, докато бъдат изследвани за COVID-19. Първият редовен полет от Лондон за София е обявен за днес, малко след 17 часа местно време. След това се очаква да има и втори. На летището пътниците ще преминават през бързи тестове. Хората с положителен резултат ще подлежат на 14-дневна карантина, останалите на 10-дневна. Повече от 350 български шофьори все още са блокирани при Дувър. Има и семейства с деца, след като се образува огромна опашка на границата на Обединеното кралство заради новия щам на коронавирус. Сделката за Брекзит изглежда все по-близо, след като преговорите на двата екипа продължиха и през нощта в Брюксел. Обявяването на споразумение се очаква да стане днес, съобщава BBC. Премиерът Борис Джонсън е информирал своите министри за хода на разговорите, а от Даунинг Стрийт изразяват увереност, че договореност ще има. На свой ред Брюксел подготвя страните членки за подписването на документ, което трябва да стане преди края на преходния период за Брекзит на 31 декември. Оптимизмът за сделка идва след удължаването на преговорите и няколко пропуснати крайни срока. Спорните въпроси са риболовът и правилата за честна конкуренция. Според Политико очаква се съгласието и на Франция по въпросите на рибарството. Завършваме емисията с полезна информация за шофьорите в София. От днес до 28 декември паркирането в синя и зелена зона е безплатно. Още информация ще откриете на сайта ни BNT News.bg, както и в мобилното ни приложение.